свят на игрите и знанията. Всяка година с гордост представят по автентичен начин девятовските обичаи и традиции. Традициите срещат бъдещето на името на спектакъла, с който живостта отпразнува 50 години на детската градина. С изпълнението на своите народни песни, танци, драматизации и игри, малките участници получиха от публиката признание за таланта си. Представената фолклорна програма изгради връзка между поколенията чрез живото предаване на традициите.